Крайно време обаче протестът на гражданите да бъде чут. И когато той не може да бъде чут отвън, когато в тази зала тук има удобно и съвсем безкритично недопускане на различното мнение, потискане на всяка друга гледна точка и възцаряване на агресивен тоталитаризъм, модерен фашизъм, това, което трябва да се направи, е да се даде възможност на протеста да влезе тук, в тази зала. Да се направи така, че хората, които иначе удобно не чуват това, което говорят гражданите по улицата, скрити зад дебелите стени на бившия партиен дом, в крайна сметка да разберат, че трябва да се съобразяват с законите в нашата страна, че трябва да спазват реда, че трябва да спазват Конституцията. Няма как едно самопровъзгласило се конституционно мнозинство да иска да променя основният закон на републиката, същевременно нагло и безпардонно да нарушава всички останали закони и, разбира се, най-вече Конституцията. Точно поради тази причина ние от Възраждане призоваваме всеки един представител тук на свободните български граждани, всеки един представител на демократично мислещите българи да излезе сега с нас тук отпред, пред трибуната, за да покаже ясно и категорично, че ние няма да допуснем никога повече беззаконието и тоталитаризмът да управляват нашата страна. Конституционно мнозинство, което нарушава Конституцията и гази основните закони на страната, което не дава пример, а погазва реда в държавата, няма как и не трябва да бъде по никакъв начин толерирано. Ние няма да го толерираме. Призовавам всеки един свободен българин в тази зала, всеки един демократично мислещ българин в тази зала, да дойде заедно с нас и да кажем не на беззаконието в България, да на свободата, да на демокрацията. Някой ще обясни ли това, какво е хепанинг, перформанс или хор някакъв, който ще изпълни някаква песен? Да, заповядайте, господин Костадинов, обяснете какво правим в момента. Благодаря, господин председател. Мисля, че стана ясно. Ние няма да допуснем това беззаконие в Народното събрание повече да продължава по този начин. Или ще има споразумение за спазване на законите в държавата, или протестът, който върви по улиците, ще върви тук. Ние няма да допуснем повече беззаконие в българската държава. Тук отпред са представителите на почти 1 милион български граждани. И ако вие не уважавате нас, ще уважавате този 1 милион български граждани. Народното събрание няма да работи нормално, докато този въпрос не бъде разрешен. И сам да ви кажа, той има такъв народ отпред заради абсолютната бруталност, която извършвате с Конституцията. Заради това. Вие наистина, заради комплексите на Христо Иванов, ГЕРБ и ДПС му тръгвате по акъла и правите абсолютно вредни долни неща с Конституцията против
всичката експертиза в юридическия свят и против желанието на българите. И се заслужавате. Не може да сте толкова брутални да се мислите, че като имате мнозинство, правите каквото си искате. Не, не можете. Тук сме равни и този парламент ще работи, ако и ние искаме. Ако не искаме, няма да работи. Не може да вървите срещу всички и трябва да се знаете мястото. Господин Гуцанов. Колеги от БСП сме внесли искане за изслушване на министъра на регионалното развитие и на министъра на културата. Молим ви, господин председател, да го припознаете като искане на парламента, за да стане ясно кой е дал разрешение за този брутален акт, на който сме свидетели в центъра на София, и парламента да се произнесе по това, което се случва в държавата през последните 48 часа. Не може над 300 полицая да пазят все едно, че има ядрен обект и никой да не може да се доближи до паметника и по този брутален начин да се извършват вандалски действия. Моля ви да го припознаете и да бъдат изслушани двамата министри в залата на Народното събрание. Късвам заседанието. Председателски съвет след 15 минути.